Аз съм Христина Драганова, а вие сте с 20. Добре, добре, добре. Не, днес не ми е ден, започваме от там. Колко едно се е пламен. Ще видиш аз, спокойно. Аз съм Христина Драганова, а вие сте с 20 въпроса. Днес до мен е Атанас Чернев. Здрасти, как си? Здрасти, добре. Първият въпрос е колко си висок? 1,96 съм висок. Леле Боже. Сладко или солено? Определено сладко. Аз се харесвам много солено. Любимо място? Ами, любимо място като дестинация Монако, а иначе вкъщи. Монако, много добре. Да. Не е лошо. Не е лошо. А любим филм? Знам цяло, аз съм голям фен на Марвел, така че харесвам всички техни филми. Цялата поредица. А комикси ти четеш ли? И чел съм, да. Добре. Любима песен? Чакай, това го добре. Забравяй си любимата песен. Да. Добре. Чакай. Чакай, трябва да... Няма да карам да я пееш. Не дей, защото имаше едно, де трябва да танцувам. Когато си забравиш любимата песен. Stay in the life. This life will allow me to take what I want. It's not like I know what I want. It's not like I know what I need. I get some time, but there's no guarantee. Кой е любимият ти ден? Любимият ми ден е петък. Що петък? Еми, защото най-често се играем в петък и след мача ми почивка, примерно 2 дена или един ден. Може да откочи някъде. Кой е най-забавният в отбора? Най-забавният в отбора е Митко Тонев. Добре. Кой има най-хубава прическа в отбора? Ами аз имам хубава прическа в отбора. Биската днес приде с хубава прическа. Между другото, и аз я бях, да. Биската има хубава прическа. Да, да. Кой се облича най-добре? Ами аз и пак онат. Явно па е всеобщия моден гуров от отбора. Да. Следващият ни въпрос е последният филм, който гледам. О, за последния филм не се сещам, обаче последният сериал, който гледах е Game of Thrones. Only the ladder is real. The climb is all there is. Там, от кой дом си Game of Thrones? Да, това просто ми го знаеш. Няма се да признаваш. Това ще го изрежем, не. Ако не беше футболист, какъв щеше да бъдеш? Ако не бях футболист, тука ми най-вероятно ще съм към някакъв друг спорт, може би тенис. Тенис? Да, много ми допада тенисът спорт. Тренираш ли? Не, любителски съм играл, да. Любимият ти цвят? Бял. Прякор? Ми... Прякор... Чужденците тук ми викат черна, защото е по-лесно, но нямам някакъв прякор. А хоби? Не мога, чакай, това не мога се, това е хоби, човек, откъде не знам, какво ми е хобито. Ами, играеш ли PlayStation? Играя, ама не ми е това хоби, бе, човек. Как сега малко го помисля. За тези кадри много ще се режат, всъщи. Хоби. Рисуваш, пееш, танцуваш. А, между другото, знаеш ли, отскоро рисувам, да. Ето виж ли? Отскоро рисувам, да. Отскоро рисувам, моите приятелка ме запали. Какво имаш в джобовете? В момента само телефона. Добре. Кое е най-спонтанното нещо, което си правил някога? Ми като цяло аз съм спонтанен човек. И много тъща дед правя спонтанни. Ама да кажем, много често е така ми скимва да ида до морето, просто да си топне краката и се върна до Пловдив. А зимата? Е, зимата не го правя, зимата е нещо друго. Без какво не излизаш от къщи? Без телефона ми, сигурност. Май всички сме така. И ключове за кола. Ако беше животно, щеше да си? Мисля, че вълк. Да. Така си го представям, най-добре ми пасва, може би. Крит талант? Скрит талант... Аз нямам много таланти. Ама... не знам, не мога да сета за скрит талант. Може би нямам. А може би не си го открил? Да, може би не съм го открил сега. Добре. И последния ми въпрос е, искаш ли мен да ме питаш нещо? Ами да, искам да ти питам, каква ти е била мечтаната професия като малка? Ами като малка много исках да съм балерина и манекенка. Пробвах с балета, казаха ми, че съм много висока. Да се отказвам от този спорт. Бях модел за известно време, така че... Значи горе-долу си го изпълнила? Горе-долу, да. Да. Но да кажем, че си открих себе си на по-късна възраст. Да, така. Добре, аз предлагам за един край, съм правим едно селфи. Да, айде. Ай, твое ли си мое? Айде, дай с това. Имам проблем с предната камера. Но този телефон е много модерен. Чакай само.
Тара! В момента зад мен Чернев гледа части от интервюто на фотоапарата. Само да кажа, че той е по-светния от нас двамата. Ето, виж как се забавлява. Харесваш ли се? Да, между другото, добре съм.